заедно, ако присъстват две символични проекти. Когато бях в Пловдивско, там има едно село и Надежда, комуна, което са бивши наркомани и работят там и се трудят. Там бях петък, събота и неделя и ви спрачват много поздрави. Миналата събота и неделя празнувахме 150 години в църквата Първа Венгърска. Затова бях заангажиран. Но преди да започнем, искам само да ви спомена две личности, които са ми били като пример на мене. Едната е... Имаше един дядо Филип, му викахме ние. Той беше, другите му викаха бай Филипе. Дядо Филип беше възрастен. Вървеше приведен, не пригърбен, а приведен така. И понеже общуваше с младеж, един младеж го пита, бе, дядо Филипе, може ли прав да вървиш? И той се изправи, вика, мога ви къпе, ама така ми е по-лесно. Но дядо Филип, според сведенията, които имам, които ми бяха дадени в свидетелството на пастира Сен Симеонов, беше жив конкордар, казва. Знаеше всички текстове, които са основни за вярата, той ги знаеше на Исус, знаеше къде си и може да ги намери веднага. И аз го питам един път, дядо Филип, е този стих, къде си? Сега ще ти кажа Асенчо. И след малко казва, тая глава, той е стих в тая книга. Жив конкордар. А това ни навежда на мислата, че той е цял много Словото Божие. И го не само го учил, но го запаметявал. И аз от него научих и запаметявам, и затова съветвам и ви, запаметявате текстове на Исус. С тези текстове Бог ни води. Но от него научих нещо друго. Молитвата трябва да бъде искрена и не натруфена с много големи фрази или подбрани изрази. И той присъства като делегат на един събор в село Поповец, Пловдивско. Те съборите сутринта преди заседание има половин час молитва, след обед също преди заседанието молитва. И сутринта сутрешното заседание имало малко пререкание между делегатите. И дядо Филип се моли след обед и каза, Господи, тие наши разправи и не ги слага от тефтеро, не ги пише от тефтеро, но не ги клада в сметката. Повече нищо. Това молитвата. Друго за една сестра, искам да ви кажа, която посещава болните. Сестра Парашкева Никола, тя сестра е милосердна сестра, сега ги викат медицински. Та ми разправя друга сестра, която е придружавала. Това е майката на Елена Николай, певицата. Тя е от църквата в Първа Венгърска. И сега отиваме, казва, на посещение болна жена. А тя беше едра жена. Като ми казваше на мене, ние сме от голятовския род, едри. Едра жена и сина, и едър, и всички. Тя вика, като я вземе, дете да се премести на друго, или на другото легло, или на кушетка там, събираме чершафите, изчистваме всичко, слагаме ги за пране, след това почваме да сготвяме за храна и след това, като свършим, седнем се да си говориме. Не само добър ден, как си, добре си, проповедваха това, довиждане отива, няма такова. Такова отношение и посещение към болните. И именно апостол Павел ни съветва да си спомнеме за такива люди, но не само да си спомнеме, ами да им подражаваме. Т.е. да следваме тяхната вяра. И сега ще продължим нашите размишления. Ние сме във второто послание на апостол Павел към Тимотей и от 13 стих до края. Дръж образецът на здравите думи, които си чул от мене, във вяра и любов, което е в Христос Исус.
онова добро нещо, което ти било поверено, упаси чрез Святия Дух, който живее в нас. Ти знаеш това, че всички, които са в Асия, се отвърнаха от мене, от които са и Фигел, и Ермоген. Господ да покаже милост към дома на Онисифора, защото той много пъти ме освежаваше и не се усрами от оковите ми, но когато беше в Рим, потърси ме старателно и ме намери. Господ да му даде да намери милост пред Господа в оне ден, а колко служеше в Ефес и знаеш твърде добре. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче благи, ти със Святия Дух да ни разкриваш Словото си, да го разбираме и да го прилагаме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твой възлюбен син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нашите грехове. Проля кръвта си на Голгофския кръст за греховете и престъпленията. И не само това, но и понесе нашите болести и нашите немощи. Той възкръсна за нашето оправдание, възнесе слава и царува до вечни векове. И ни ти благодарим, Отче благи, че ти ни разкриваш всичко това чрез Святия Дух и чрез Твоето Слово. Молим ти се да благословиш всеки един от нас. Идваме в Твоя дом да дадем хвала на Твоето име, да ти се поклоним с Дух и истина и да представим нашите нужди, нашите проблеми, защото ти да казваш в Словото си, да казваме нашите нужди, защото нашите грижи и да не се грижим за тях, защото ти се грижиш за всеки един от нас. Повече от когото не мислим за себе си, защото ти си придобил с кръвта на твоят възлюбен син. И считаш за много голяма ценност, защото това е истината, защото ти си дал от твоя дух върху нас и ръководиш духът си, наставляваш ни, ръководиш ни, пазиш ни и ни ти благодарим. И сега ти се молим, Отче благи, твоята благодат да бъде върху всеки един от нас и нуждите на Твоите святии. Молим ти се да благословиш болните, слабите, немощните. И ги оставяме пред Твоя благодатен престол. И ти се молим ти да действаш със силата на Духът си и да възстановиш това, което е увредено, да дадеш сила на немощните и здраве на болните. Но също ти се молим да благослужи тези, които са искри, да ги помни в молитвите. А често пъти не ги забравяме. И оставяме и тях, Отче благи, пред твоя благодатен престол. И ти се молим, действай с силата на духа ти, за да се прославя Господ Исус Христос. Молим ти се да благословиш словото си, придружавай го с силата на духа си, благословите, които го разпръсняват, които го възвестяват, защото това е твоята воля. Ти искаш всеки един от човеците да чуе твоето слово, за да няма извинение в съдния ден, че не е чул за Господ Исус Христос. А това е задължение, което ти си дал на всеки един от нас. И затова ни ти се молим да ни водиш духът си, да ни наставляваш, да ни даваш твоята мъдрост и онова, което говорим, и да го придружаваш с силата на духът си, за да извършва волята ти. А волята ти е да се спасяват човешки души. А тези души трябва да чуят твоето слово. И затова молим да се да благословиш людите, които разпространяват твоето слово, придружава го с силата на духът си, изпълнявай словото си за прослава на Господ Исус Христос. Молим да се да благословиш църквата си на това място. Молим ти се да благослови църквата в цялата наша страна. Ние се нуждаем от силата на Святия Дух, Отче благи, че само Святия Дух, който придружава Словото и което върши Твоята воля, защото нашето Слово е нищожно и нищо не върши, защото е безсилно,
без Твоята сила, без Твоят Святи Дух. И затова не ти се молим. Изпълвай църквата си с Духът си, изпълвай всеки един от нас с Твоя Святи Дух, ръководи ни, наставлявай ни, изобличавай ни да растем в благодат истина. Молим ти се да благослови страната ни. Отче благи, ни желаем нейното спасението на нашия народ. И ти се молим, ти дадеш си според както намериш за добре. Но излей Твоя Дух на покаяние, да осъзнаем състоянието си, като народ, които сме грешници, люди, които презират Твоето име, люди, които не вършат Твоята воля, люди, които нямат познание за Господ Исус Христос, а са заблуждавани от тези, които трябва да ги посвещават. Затова ни ти се молим, излей Твоя Дух на покаяние, да съзнаем състоянието си и да се обърнем към Теб. Изобличи ни за грях, за съд, за правда, защото само Твоя Свят Дух може да върши всичко това. Защото ако Духът ти не действа върху всеки един човек, той не се чувства грешник. И затова ни се молим, изобличи ни за грях с Духът си, да осъзнаем своето греховно, окаяно състояние. Защото сме люди, които са противници на Твоята воля. Люди, които не изпълняват Словото Ти. Люди, че го изпълняват, но и не го познават и не го знаят. Люди, които се съпротивляваме на Твоята воля. Люди, които сме преследвали и преследваме Твоите святии. Люди, които сме разрушавали Твоите домове. Люди, които са произвеждали, продължават да произвеждат оръжие, с което се пролива кръв. Люди, които са проливали, продължават да проливат кръв и с това умърсяваме земята, която си ни дава. И затова не ти се молим, Отче благи, да ни изобличиш чрез Святия си Дух, да осъзнаем състоянието си и да се обърнем към Теб. Та наистина да настъпат освежителни времена от лицето Господне за нашия народ. Господа Исусе, ние се застъпваме за народа. Ние сме част от Него. Но ние сме част от Твоята църква, Господи. И това е нашето задължение. Ти ни казваш да се молим един за друг. И ни поставяме този проблем, Отче благи. И ти се молим. Ти да го разрешиш. Защото людите не знаят истината. Людите се биват заблуждавани. Лутат се наляво и да се оттърсят да задоволят гладът на своите души с материални блага и все повече и повече негодуват и все повече и повече са недоволни, защото материалното не задоволява духовния глад. Този духовен глад се задоволява само от Тебе, Господи Исусе. И затова не Ти се молим, Ти да действаш. Оставяме всичко в Твоята мощна лица. Молим заради Господ Исус Христос, комуто бъде слава вовеки. Амин. Седнете. След като отправя своите благодарности и своите молитва и обещанието на апостол към Тимотей, апостол Павел се обръща към Тимотей, като го умолява за две неща. Апостолът е в затвора. Това е последната години на неговия живот, може би към 68-ма година, времето, когато е Нерон, император в Римската империя, е послан отново в затвора и се чувства сам изоставен. Аз изпомня с радост общуването, което имал с Тимотей, да го нарича свой син, своя чадо. И какво му заръчва той? Дръж образецът на здравите думи, които се учил от мене. Образецът на здравите думи. Това добро нещо, което ти бе поверено да го опазиш чрез Исус Христос. Да го опазиш чрез Святия Дух, който живее в нас. Какво е това?
Какво иска апостол да се запази? Благовестието. Благата вест. Да се запази чисто, безукорно, с любов и вяра. И благодарение на такива люди, които са запазили това благовестие, то стига и до нас. А по това те са грижени за това. Не стони, ще видим, че в следващата глава пак говори за това благовестие. Иска да се запази чисто, безукорно, с вяра и любов. Защото без вяра, казва Словото, не е възможно да се угоди на Бога. Всеки един, който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог. Чрез вяра. И не само с вяра, а и любов. Любов, която Исус проявява към нас. И ние трябва да проявим към другите човеки. Ама такава, каквато е в Исус. Не е променена. Ние обикновено се оправдаваме и често изтъкваме доводи, че той не заслужава, че той това е правил, онова е правил и ние не заслужаваме Божията любов. Не заслужаваме. Аз не заслужавам. Човешкото естество не обича Бога. Човешкото естество е грешно. Грехът мрази доброто. Грехът мрази истината. Грехът мрази Божието Слово. Спомни си един брат, проповедник, пастор Сен Симеонов, казва: кой мрази Библията? Крадецът, казва, мрази Библията. Защото пише да не се краде. Лъжецът мрази Библията. Защо ми пише да не се лъже? Прибудецът мрази Библията, защото пише да не се прибудейства. Значи греховното естество на човека мрази Божието Слово, мрази Бога. И апостол казва и не се покорява на Бога. А Бог не обича такива, каквито сме. И казва със вяра и любов. Трябва да запазим това благовестие с вярата и любовта и силата на Святия Дух, който ни е даден. Защото апостолът каза, Святия Дух, който живее в нас. Живее ли във вас Святия Дух? Обичате ли да отивате на църква? Обичате ли да четете Божието Слово? Обичате ли да се молите? Ако го правите, значи Святия Дух действа във вас. Но ако вършите нещата, понеже така трябва да се направи, това не е подбуда на Святия Дух. Изразът трябва да бъде доброволно от нашето сърце. Псалмопевецът казва, драго ми е Боже да изпълнявам волята. Драго ми е да чувстваш радост. А Христос в Йоан 8 глава 29 стих казва, правя всичко, което е нему угодно. Така ли правим ние? Онова, което е угодно на Бога? Ако го правим така, негато любов е в нас. Любовта не се налага. И светостта не можем да наложим на никой. И Бог не налага. Той иска доброволно да излезе така от нас. Не го обичаме, защото не обича. Повече нищо. Ама Бог такъв, няма такова нещо. Обичаме го, защото е Той Творецът, който е създал всичко. И се радваме, че сме живи. Повече нищо. Ама станало това, ми станало. Това няма значение. То не влияе на връзката на любов между Бога и човека. Нищо не влияе. Връзката е едно сърце с друго сърце. И тогава става преливане на знание. Точно това каза Бог на Петър. От никой идва. Бог ти открива нещата. Седели сте ли с някой човек, който обича да бъде заедно, ама след един не си говорите, нали? Ама се радвате, че сте заедно. И по някое време каза, бе, мисля така, и той ти каза, и аз мисля същото. Защо? Какво става?
Значи някой върши работата. Без говорене, без думи, без да се чуе гласът, Бог действа. Е това е общението, което Бог иска да има. С вяра и любов. Чрез Духът, който живее в нас. Да общуваме с Бога. Не по принуждение. Да ни видят, че ние всяка неделя отиваме на църква. Значи сме вярващи. А да се радваме, че отиваме на църква. Да купнем да се видим с другите брати си. Да се разговаряме просто, бе, така да се разговаряме. Молитвата има три степени. Вижте, види се. Общуват децата, как общуват със своите родители. Постоянно искат нещо. И постоянно се оплакват. Удари се тук, то ме закачва, не ме удари. Това ми трябва, това ми трябва, кога да ме. И ми ние сме същите. И ние сме нараслани нагоре. Втората степен е, когато човекът е млад, е енергичен и казва, това ще направя, това ще направя, там ще отиде, там ще отиде. И ние почваме да казваме на Бога какво искаме да правим, къде искаме да отидем, какво да вършим. И накрая има едно още. Просто се разговаряш с баща си, видиш ли друго? Просто те се разговаряш така. И това разговаряне е общението. Е това иска Бог с нас. Той иска да се разговаря с нас. И ние да се разговаряме с Него. Ама да се радваме, че общуваме, че си говорим нещо. Но Той знае какво се нуждаеме. Ние мислиме да му кажем. Но Той го знае. Но Той иска да види какво е настроението в сърцето ни. И затова апостол казва, дръж образеца на здравото учение. Дръж образеца на здравите думи. Опази онова, което ни е поверено. Опази чрез Святия Дух, който живее в нас. Бог ни е дал Духът да пазим Неговото благовестие и да го предаваме на други. Той казва, онова добро нещо, което е поверено. Благовестието е най-доброто нещо в този свят. Библията е най-великата книга. Нито една книга в този свят не ни казва как да живеем. Някой дава препоръки, пишат нравствени норми, но нито една книга не ни казва как да умрем. А Библията ни казва. Това е положението. Или може да умрем в Господа, или да умрем без Него. Но Библията ни казва. И ни казва какво е да умрем в Господа и какво е да умрем вън от Господа. Библията ни казва. Никой друга книга не говори това. Защо? Това е Божие Слово. Тя ни казва онова, което е необходимо. Извън казва, онова добро нещо. Благовестието. Запази. В следващата книга, втора казва, предай на верни човеци, които да са способни и други да научат. Ти си научил това от мен. Това е благовестието, което ти е поверено. И е предадено, а ти трябва да го предаваш. Но трябва да предаваш точно онова, което е предадено. Точно благовестието. И след като се занимава и увещава Тимотей да пази благовестието, се оплаква апостолът. Тези люди, които се отвърнали от него. Изгледа, че този Фигел и Ермоген са били в същото време в църквата в Рим и там. Просто не са искали да общува с него. Историците смятат, че са били в църквата в Рим. Но не само са Фигел и Ермоген. И тук апостолът споменава за един друг брат, Унисифор. В Ефес е служил целият дом. И какво казва апостолът за Унисифор? Не се осрами от мен. Другите се осрамуваха, че съм в окови, че съм в затвора, но той не се осрами.
И какво направил Несифора? Потършил апостол. Той е тръгнал от Ефес да отиде в Рим, за да го намери. Да общува с него. И това е била една голяма радост за апостола. Но казва, потърси ме и ме намери. Преданието казва, че Онисифор го отършил около 3 дена в Рим. От затвор в затвор, да види къде е. Но не го пуснали вътре, през вратата. Имал един прозорец. И че той оттам платил, разбира се, на тези. Това обикновено се плащат на тези надзиратели да се направят, че не виждат нищо. И той влиза в неговата клип през прозорец. И затова апостол каза, потърси ме старателно и ме намери. Вие си представете какво е почувствал апостолът, как се е зарадвал, че много го оставили, а Онисифор идва чак от Ефес и е вътре при него. И общува се с него. И тая благодарност апостолът е пише тук. Намери ме. Потърси ме. И какво изказва апостолът? Господ да му покаже милост. Кой ден? На съдния ден. Там. Бог ще изяви това дело на Онисифор. То ще бъде сложено на везните. Това е, което е правил Онисифор. Освежаваше, казва, душите. А служеше не само на мен, но и на цялата църква в Ефес. Казва, знаеш всичко това. А колко служи в Ефес, знаеш твърде добре. И трябва да сме благодарни, че във всяка църква Бог си има такива домове, такива люди, които освежават живота на проповедниците. Аз съм обикалял много църкви, почти във всяка църква има един-два дома, които са просто като стожери, които се върти всичко. Те приемат гости, те приемат проповедници, приемат други, които идват там, защото служат на Бога. И казва, ти знаеш колко служиш в Ефес. И този човек е рискувал живота си да отиде да се срещне с апостол Павел. Затвора, не другаде. Потърси ме и ме намери. Това е резултат от действието на благовестието. Онисифор е приял благовестието. Той е в неговия живот. И той го изживява не само на думи. Именно за това апостол отказва това добро нещо, което ти беше повредено на тебе, ти трябва да го опазиш. Ще го опазиш обаче не сам, а със силата на Свети Дух, който живее в нас. Това благовестие е повредено на нас. И Господ иска да го пазим. Чисто, непримесено, с вяра и любов. То не е дадено. И ние трябва да го запазим и да го предадем. Често пъти си мисля, апостол Павел употребява много примери из атлетиката. Така тичите, че да получите венец. Така се бийте, бъскайте боксори, до кръв битката да бъде. И аз смятам, че това предаването на вярата е като щафетно бягане. Ти бягаш известно време, предаваш щафета, друге започва. Най-благоприятното време за предаване на вярата е на младежите. Децата.
И това трябва да използваме. Това е най-благоприятното време. Там трябва да предадем вярата. Какво ще предадем? Имаме ли? И предаваш на други. Чел съм много статистики относно вярващите и всички статистики казват, че най-многобройно люди са повярвали, когато са били млади. Една статистика, че четох са проповедници. 80% от проповедниците са повярвали под 20 години. И колкото растат годините, толкова намалява процента. Значи най-благоприятното време е децата, младежите. Там трябва да се предаде вярата. Щафетата е там. Пропускаме ли, вече е много трудно. Знаете ли защо? Една проповед брата Симеонов, Симеон Попов, казва за една статистика, която водят за страхователните дружества. И там се вижда как смъртта действа в този свят. От 100 родени деца около 20 не достигат до 10 години. И след колкото повече расте възрастта, толкова по-малко хора достигат до нея. И накрая до 80 години само двама или трима достигат до 100 години, до пределата. И това го правят, за да знаят при застраховата какъв е рискът на човека, който ще се страхуват, колко години ще живее. Така че колкото повече нарастват годините, толкова по-малко люди остават вече. Но това върви и за вярата. Колкото повече растат годините, толкова по-малко са люди, които са останали да вярват. И затова апостол казва: пази, съхрани, предай. Бог да ни благослови. Това добро нещо, което ни е поверено, трябва да го предадем на време. Това е на детската възраст. Тогава тези деца, които вярват в Бога, трябва да бъдат утвърдени чрез действието на Святия Дух. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за Словото, което си ни дава. Благодарим ти за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Словото си. И ти се молим, Боже, благ, ти да внедриш това Слово в нашите сърца и то да расте, да дава плод за вечен живот. Говори на сърцата на всеки един от нас. Ние знаем, че ти си този, който вършиш всичко. Защото ти променеш сърцата на людите. И никой друг не може да ги промени. Но ти се молим в името на Твоя възлюбен Син да промениш сърцата на всеки един от нас. Да намразим грехът и да ни внедиш в сърцата Твоята любов, за да обичаме човека такъв, какъвто е, и да свидетелстваме за Господ Исус Христос, че Той е Спасителят на всеки един човек. Благодарим ти за всичко. Слава ни. Амин. Сега, нека да прочетем тези нужди тук на светиите и след това ще дадете вие, които имате. Така. Сега. Сестра Марта моли да представим внука и Николай пред Бога за изцеление. Сестра в Господа. Вие знаете повода на сестра Марта. Тя ми се обади миналата седмица, застъпва се за своя внук Николай. Аз ми казах да може да го изпрати тук, да дойде. Но той е здраснал без родители. Родителите са усвярващи, зарязват го тук, заминават, оставят го бабата да го гледа, а те чакат Господ да дойде, отиват от дом на дом, дома да ги храни, понеже Господ скоро ще дойде.
това не е Божията воля за людите, но това е положението. Това е младеж, който е останал на нас. С живи родители си рак, расте сам. И понеже расте сам, смята, че понеже баба му се грижи и другите трябва да бъдат много нежни към него, да се грижат и от най-малкото нещо, веднага се докача. Но ние ще се молим за него, защото Господ иска да се спаси всичките люди. И сестата се грижи, се молим за него. И той е Николай, който знае истината, а се отклонила. Обаче Господ говори чрез пророк Еремия, върнете се, вика. Върнете се, елате при мене. И ще залича греховете ви, както мъгла заличава се. Всичко го очиства. А много добре го казва пророк Нихей. Ще хвърли греховете ви в морските дълбочини. Няма да си спомне за тях. Затова, каквото и да сте вършили, не се отчаявайте. Господ е верен на своето слово. Да се помолим за Ставка Страх от преследване. Петър и Станислав, Господ да се смили над тях. Благодаря, Сестра Мария. Страх от преследване. Това е окултни грехове. Страхова невроза. Основа по съвременните статистически данни на Световната здравна организация 25% от всички болести в света. Страхова невроза. Страх. Защо? Ама сега е модерно да се рекламира окултизма. Сега. Повечето филми, които се дават в телевизията, са окултни. Повечето филми са окултни. Всеки един вестник дава, ако се уважава себе си с другите, дава ни хороскопите за всеки ден. И така окултните системи и окултизма прави настъпление в този свят. Резултатът 25% от всички болести на страхова невра. Защото това е основно изявление на духът на този свят. Сатана, страх. И знаете ли какво казва псалмопевецът? 14-ти псалом, 51-ти. Нападна ги страх, дето нямаше страх. Страх. Някой го преследва. Никой няма, някой го преследва. Страх, безсъние. Е лява, не можеш да спиш. Безсъние. Защото се страхуваш. Затвориш очите. Главоболие. Силно главоболие. И вярва си изчезва, с нищо не се леко, защото не причина от нещо друго. И идеи за самоубийство. Това са основните симптоми, които показват, че този човек е под действието на дявола. А Христос дойде да съсипе делата на дявола. Затова този, който има този страх, трябва да прегледа живота си, дали не се е отклонил от истините, които Бог ги казва, и да поиска Бог да го освободи. Аз съм се молил за такива хора. В затвора имах среща с един. Той беше една година по-голяма от мене, го рекол Бай Ангел. Бай Ангел за измами няколко пъти влиза в затвора, обаче гледа на кафе. Гледач. И аз го попитах, точно те, страх ли те? Страх.
главоволие, идеи за самоубийство. Викам, как мислиш да живееш? Вика, не знам. Виква ми, съм страх те да живееш, страхува се от всичко, имаш главоболие, искаш да се самоубиеш, има такъв един име, разбира се, така може и да си живее. И така не може да си живее. Като Бог е казал, че не може да живееш в страх, не можеш да живееш далеч от Него. И аз му казах, Баянгеле, знаеш какво е? Ако бяхме, викам, в Стария Завет, щяхме да те убием с камъни. Ти вярваш ли? Вярвам, вика, в какво вярваш? Ами в нашия двор, вика, откриха там основи на някаква църква. Викам, виж какво? Трябва да вярваш, че Исус е Божий Син и умря за твоите грехове на Голготския кръст. Ако не го приемеш, викам, ти не можеш да живееш. Ама знам, вика. Последния път го викали в затвора, има болница. И там лекари, сестри знаят, че той е на кафе. И го повикали уж да го прегледат, контролен преглед, да им гледа. И аз казвам, гледах на един, два, три, после века и се намери, вика, легнал на кушетката там, а препаднал от много. Гледа не главата, вече му се замаяла и при... И ми викам, сега сме в Новия Завет и не можем да те убием с камъни. Обаче ти трябва да повярваш, че Исус е умрял за твоите грехове. Да изповядаш, че си го вършил това и да престанеш да го вършиш. Викам, кой те научи? И той му отговори, една туркиня. Каза ми да не гледа много, че боли главата. Тя го предупредила. Това е, вика, карадух, кървъв, изгонен. Значи така гледат. Това е черен дух, карадух, кървъв, изгонен. Викам, какво виждаш? Дават ми се фигури в чашата. И аз казвам това, което виждам. И добре, викам, сега ще оставиш ли всичко това? Бог, Господа те благослови, за да продължиш да живееш. Иначе не можеш. Ама аз знам, века, така не може да си живее. И добре, като не може да си живее, Бог предлага. И към тая вечер, като останеш сам, изповядваш това, което си вършил. И ще се помолиш, Господа те прости. И след това, викам, преставаш да вършиш. Вика, добре, ти ще се молиш ли за мене? Викам, аз ще се моля за тебе, ама ти, ако не се молиш, няма да стане. Добре, викам. И сега му казах, викам, слушай, той дух няма да те остави. Той ще иска да работи с теб. Защото се чувства много добре в твоето тяло. И ще се разболееш. Ще предизвика някаква болест. Каква я не знам. За да те докара до положението, да си кажеш, ама аз преди си бях по-добре, сега ми стана болезно, какво това? Значи, не ми трябва. Затова викам, че го знаеш. Ще те държи, викам, най-много 7 дена. Може до 14, но повече не. Вика, добре. И другата сутрин не може да се движи. Иши аз, десния крак. Иши аз, знаете какво е. И след за мен, аз съм гофанът. И слизаме, бяхме на втория тест, слизаме до долу. Викам, дръж здраво. Викам, знам, иначе не може да си живее. На седмия ден го отпусна. Аз вече излязах от затвора вече. Това са окултните грехове. Страхът е резултат от действието на Сатана. Страх, дето няма страх. И затова пазете се от окултни грехове. Не проверявайте любопитство да видим какво ще стане. И тук много българи отиха да видят какво е,
как действа Кашпировски на времето. Тук няма, имаш една сестра, той Лилията на Караколев. Те отиде при Кашпировска, след това искаха да предават една молба до Народното събрание да забрани на такива хора да се явяват по телевизията, защото пострадаха. Така че Господ казва да се ни намира между вас такъв човек, защото осквернявате се. И затова трябва да знаем какво е чисто, какво е нечисто, какво е свято, какво е скверно, какво е добро, какво е зло. Как? Чрез Словото, не чрез хората. И така. Слава на Бога, брати и сестри, моля да ме подкрепите в молитва. От дълго време страдам от безсъние. Знам, че да, за Бога няма невъзможно. Нека е слава на името Му от сега и до века. Амин. Сестра в Господа, Дидин, като не можеш да спиш, казвай псалмите на Исус и ще видиш, ще заспиш, докато си казал един и за втора вече няма да си будна, ще си спиш. Аз така правя. Затова научавайте псалмите на Исус. Има време. Не дете казва, че нямате време. Повечето псалми съм ги научил, знаеш кога? Когато чакам сряда вечер да започна молитва на събрание. Докато чакам, не се разгорям с този човек, повтарям псалмите. И като повтаряш, го научиш на Исус. И като вземе вечер нещо, не ти се спи, почваш да си казваш псалмове, единия псалм, другия псалм, третия вече ти си заспал. Така че Господ действа чрез Словото си да си спим добре. Да се помолим за сестра Розалия, за укрепване на вярата и за покаяние на Васил и изцеление на Кристина. За изцеление на Антоанета. Амин. Бог да ги благослови. Молитва за Антоанета. Имам болки в кръста, към краката, не мога да ходя. Без какво е тия, той не е бастуни, как се казва теги, той е канделили. Имам увреждане на ръката, диабетия, полиневрит, със силни болки, сипове, остра костеостроза, болки в главата и вестибулярната система. Моля Бог да ми да изцери. Моли, брате, да се молите за мен. Бог да благослови. Трябва да повярва, че Бог може. А кога ще стане, това се не говоря. Ние се молим Бог да изцери людите, но Той, който изцерява, не се моля. Вижте сега. Христос казва, който търси, намира. Който хлопа, ще му се отвори. Който иска, ще получи. Това е вратата, която ние сме заставали. Ние търсим, хлопаме, искам. Но Той е суверенният Господар. Той отговаря. Не аз, Той. Затова молитвата трябва да ни завършва винаги
да бъде Неговата воля. Ние не можем да даваме нареждане на Бог как да действа. Той е суверенен Господар. Но Той не отворя една врата. Иска да искаме, да хлопаме, да търсим. Обаче с вяра. Който идва при Бога, казва слово, трябва да вярва. Ако смятаме, че пък благодарение на това, че ние се молим Господ, че ни изсери, пак няма да стане. Той се трябва по своята воля, не по нашите желания. Но Той иска да види нашето сърце. Не искаме, за какво го искаме. Какъв е мотивът, който ни движи? Да кажем, че ни се молихме, Господ ни изсери. Това е свидетелство, обаче не, че ни сме, а че Той е показал милост към нас. И затова разчитайте на Божията милост. Какво тук ни дават? Иска да прочетем от книгата Причи. 3 глава от 11 до 22 стих. Сине мой, не презирай наказанието от Господа и да не ти дотяга, когато Той те изобличава. Защото Господ наказва онези, които люби, както баща сина, който му е мил. Блажен онзи човек, който е намерил мъдрост и човек, който е придобил разум. Чрез мъдрост Господ положи основите на земята, чрез разум утвърди небето, чрез Неговото знание се разтвориха бездните и от облаците капе роса. Сине мой, тези неща да не се отдалечават от очите ти. Пази здравомислие и разсъдливост, не ще бъдат, те ще бъдат живот за душата ти и укрепление на украшение на шията ти. Амин. Слава на името ти, Господи. Амин. Благодаря ти, Господи, за всички чудеса. Амин. Ваша сестра в Господа. Господ да я благослови. Благодарим за тези насоки на нашите мисли. Към Господа нашата мъдрост. Мъдър е, казва онзи, който страни от злото. Мъдър е, който разкрива злото, страни от злото. Страхът от Господа е начало на мъдрост. А мъдрост е този, който бяга от злото. И мъдър е онзи, който придобива души за Господа. Това е определението, което Господ дава на мъдростта в Причите. Кой е мъдър и какво прави мъдрият? Мъдрият бяга от злото и се труди да придобива души за Господа. Да се молим за Даниел да бъде освободен с Божията воля от агресията и омпатията. Да приеме Исус Христос за Свой Спасител, да се помолим за Николета, да се усилва вярата й в Бога и Бог да й помогне да оздравее и да си намери подходяща работа. Да се помолим на Бога да даде на Галина вяра и любов и упование в Бога. Амин. Бог да благослови тези младежи. Подкрепете ме в молитва за работа на Георги, Пепа, Васил, Весела, Антония, Роси, Ямбол. Бог да ги благослови с подходяща работа за слава на името. Да се помолим за пълно физическо изцеление
на майка ми Величка. Амин. Бог да я благослови. Да се помолим за моят дом, майка, и се кърва за покаяние. Амин. Бог да благослови този дом. С искрено покаяние и да ги привлече при себе си. За слава на името. Да се помолим за Елеонора. Има висока захара. Кирил, Бог да я благослови. Да се нормализира всичко. Да се помолим за покаяние на моя дом. Амин. И род. Така да бъде, Станислав. Бог да благослови този род. Да се помолим за моята майка Цветана, за възстановяване след инсулт. Амин. Бог да благослови, да възстанови всичко, да слава на името си. Да се помолим за работа на Георги, Пенка, Весела, Антония, Роси. Амин. Благодаря на Бога за работата, която ни бе дадена Мария. Бог да я благослови в тази работа и да се радва неговото присъствие. Да се помолим за моята съпруга и тъща за покаяние. Владислав, амин. Да се помолим за Благониел, Агодиел. Не мога да го разчета точно. Благомилие. Благодаря. За покаяние Бог го знае, Бог да я благослови. Бог да го доведе до покаяние и да повярвам. Благодаря на Бога за работата на моят съпруг. Амин. Бог да благослови съпругът и съпругата да благослови и до едно. Подкрепете ме в молитва за успешна сърдечна операция на баба Станка ли е? Станка ли? Бог да я благослови. Да бъде успешна операцията, да се възвърне с Божия слава. Благодаря на Бога, че освободи моят внук Христо от наркотиците. Станка. Амин. Бог да го, да го утвърждава, да стои твърдо. Така, някои ваши нужди, проблеми, имате ли нужди, за които да се молим? Да? За сестрия ми искам Бог да я изцели съвършено. За Наташа Бог искам да изцели в тия дни, ще ходи на надмитно, на ядрено надмитно визуал. Ще проведе на глава и така. Не съм вам да се вам, а си ми съм хата, Бог да ви събере. Добре. Друг нека? Добре, нека да се изправим. Да. Аз искам да, да изповядам, тъй като имам много сериозен проблем. Така. Много голям проблем. Искам да пред всички да го кажа. Аз преди 12 или 13 години бях, така да се каже, новороден християнин. Преди някъде повярвах в Исус Христос 2001-2002 някъде, когато бях на 18 години. И просто, за съжаление, така се получи, че тотално последно време, тотално под влияние на алкохола деградирах тотално. Просто се сринах се и физически, и психически се сринах тотално. И
постепенно, нали, употребяваха алкохол уж след работа, уж днеска, утре, то стана последните години, стана всеки ден, стана повече, стана на обед, тотално деградирах и се сринах под влияние на алкохола. И започнах под влияние на алкохола много агресивен да ставам. А иначе сутринта си ставам, нали, нормален, казвам си молитва, всичко, но като съм в нетрезво състояние, много агресивен ставам. И започнах в такова неадекватно състояние пред мои познати, които са вярващи, да роптая срещу Исус Христос, дори да говоря обиди срещу Исус Христос, срещу църквата, в такова неадекватно състояние. И просто имах чувство, че дори имах чувство, че просто съм като обладанен, дали не. И което никога не ми идвало на ум, че ще изпадна в такава ситуация, защото всички мои близки, приятели, роднини, всички ме познават. Кирчо, той е вярващ, Кирчо, той знаеме, че вярва. И никога на ум не ми идвало, че в такава идиотска ситуация ще изпадна да роптая и да говоря пред мои вярващи приятели по интернет, да се пишем аз неадекватен, да роптая и да говоря обиди срещу Исус Христос и срещу църквата. Просто тотално ме срина и психически, и физически това нещо. Искрено се разкаявам, искам да престана да... Искам да престана така повече да... Това не съм аз просто. Много се сринах и психически, и физически, и просто всячески. Искрено се разкаивам от цялото си сърце, от цялата си душа. И трябва да спра алкохола, защото променя ми мисленето, това не е моята личност вече. Искрено се разкаивам и изповядвам това нещо. Желание за пиене имаш ли? По принцип да, но ще се боря вече да не се повтаря тези неща. Сам не можеш да се бориш. Еми с Божията помощ. Искаш Святия Дух да поеме контрола на всичко. Сега казваме, това е Господи, съжалявам за всичко, сам не мога да се справя, но Ти си обещал и ще бъде с мен. Каза в Словото, че Той освобождава насилването от дявола. Да, и точно това чувствам в момента на последния един месец, много тежка депресия и физически, и психически съм смазан. И точно страх, безпокойство и физически не съм добре, и психически не съм добре. Опитваш се да се справиш, но не можеш. Много се ти не беше, да. Значи престанеш ти да се опитваш. Не можеш сам. Това помогне. Опитва се, го знаеш. Сам не можеш да се справиш. Затова оставяш всичко Бог да го върши, но предаваш себе си. Това е Господи. Това е положението. Обаче ти си каза да дойда при теб и аз идвам. Не се страхува, че си бил, отклонил си се от пътя. Бог знае нещата. Именно почти половината книга на пророк Еремия се говори това. Върни се. Ела отново. Върни се. Бог иска да се върнем. Той знае, че сме в битка в този свят. Често пъти ни смятаме, че се не можем да се справим. В началото е това. Аз мога да се справя с положението. Но не можем да се справим.
И понеже не може да се справим, Бог иска да оставим проблема, той да го рази. А ние му благодарим, че го върши. Значи с такава вяра. Какво казва Исус на учениците, като пътува се от Витфагия към Елеонският хълм и отиваше в Ерусалим и потърси една смоковница да яде нещо, а те няма се. И той е проклен. Некой да не яде от тебе до века. И на следващата сутрин Петър му обръща внимание. Господи, смокинята изсъхна. Какво казва Исус? Ако имате вяра. Да, като се молите, да вярвате, че сте го получили. Значи почваме да благодарим на Бога, че сме получили това, което искаме. Ама то го нямам, няма значение, той ще го даде. Това е вярата. Ама нямаш нищо, ама той ще го даде. Аз вярвам, че го дадено. И ще почне да действа в теб. Така че има една книга Ходатаят. Халуей. Той е англичанин. Той отива в... Той ходатайства, моли се за другите. Бог го употребява специални работи. И отива един младеж, който е туберкулозен. Обаче те отиват... Англия е много лошо, климата. Отиват в Африка, топлата страна, сухо. И сутринта Бог му казва, изпрати телеграма, че Боб е изселен. Но той не е изселен. Ще се молят за него, но той не е изселен. И сутринта той отива и изпраща телеграмата. Господ, изцели Боб. И се връща. Връща се у дома, в квартира, дето са нали, хотела. Боб го няма. Той излезнал вече, тича по улицата нагоре, надолу и се радва, че е здрав. И Халуей се казва, значи ако не бях изпратен, нямаш да го роби здрав. Аз утвърдих словото, което Бог ми казва. Изпрати. И затова, като се молим, да вярваме, че сме го получили. Това е вярата. Но в момента няма нищо, ама ще дойде. В момента ние гледаме себе си. И това е проблемът на много християни. Не гледаме нашите възможности. Какво ние може да направим. А не гледаме какво Бог може да направи. Това е проблемът беше и на Захария и бащата на Йоан Кръстител. Ангелът му каза, молитвата ти е чута, ще имаш син. Ама той вика, ма как ще стане? Аз съм такъв, сина ми такава, как ще стане? Ма той не гледа на Исус, той не гледа на Бога. Бог му казва, ще имаш, ама как ще стане си? И не е въпросът как. Ти не знаеш как ще стане. Бог знае как да стане. Така че, като се молим с тази увереност, Бог ще даде слава на Бога. Бог да ни благослови. Така, съжалявам, Господи, правил съм много неща, които ти не одобряваш. Мъча се сам да се справим, нищо не става. Затова молите се, проблемът е пред теб. Каквото искаш, това прави, но да ме освободиш от всичко това. И Бог ще го направи. Амин. Амин. Нека да се изправим. Баща Небесен, да станем се пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос. Съжалявам, Оче благи, за всичко това, което ни сме връщи в нашия живот, а Ти не одобряваш. Затова ни се отричаме от нашите дела, от нашите мисли, от всичко това, което е противно на Твоята воля. И Ти се молим да заличиш греховете ни, да изчистиш престъпените ни, чрез кръвта на Своя възлюбен Син. И сега Ти се молим, Оче благи, за тези нужди, които бяха представени. Ти ги знаеш по-добре от нас, защото и знаеш, преди ние да е дошла мислата в сърцата ни, ти я знаеш. И се молим за тези люди, които искаха работа, Оче благи, и тези, които благодарят, че ти си промисли за тях. Но ти се молим за тези, които очакват и да промислиш за тяхната работа. И тази работа да бъде запрошлава на твоето име и те да се радва в това, че ти си промислил за техните нужди и техните проблеми. Молим се за тези, които представиха своите близки, Оче благи.
домове, които искат да се спасят. И ние се присъединяваме към тях. И ние искаме те да се бъдат спасени. Ние искаме те да бъдат здрави. А те ни кажат словото си, ако двама или трима се съгласят да искат нещо в мое име, ще ни бъде. И ние се съгласяваме с тези, които изявяха своите желания да бъдат спасени, да дадат покаяние в техните домове, да бъдат изцелени, да получат работа. Моля би се, чрез Твоята благодат, да дадеш онова, което е най-доброто, за прослава на Твоето име. Моля би се за нашия брат Очеба. Ти знаеш неговото състояние. Господи Исусе, Ти даваш възможност на всеки един, какъвто и да е, защото Ти си дошъл не да съдиш ето, а да спасиш. Твоето слово ни чете, че Христос обликаваш в градове и села и освобождаваше на силването тяло. Ето един наш човек, който е тръгнал по Твоя път, че благо, но Сатана го отклонил, защото това е неговата действие в този свят. Той е рушителят, той е убиец на душите, защото отклонява людите от пътят на спасението. И затова ни би се молим, че благо за него и да покаже своята милост. Да го привлечеш при себе си отново, да му дадеш тази увереност, че всичко това, което той е вършил, е почистено и изчистено, е примахнато, че си да го схвърлил в морските дълбочини. И ти се молим да го изпълни със силата на духът, за да се съпротивлява на злото на града, да се е твърдо и неотклонно в твоята истина, в твоята права. Душа лукава и болест, който причиняваш тези страдания на нашия брат, който го отклоняваш от пътя, което го тормозиш, депресираш, напускай телото му, напускай умът му, напускай духът му, напускай душата му. Това тяло Христос е изкупил за храм на Святия Дух, а ти нямаш нито дяло или част. Напускай лъжи лукави и го освободи за слава на Господа Исус. Също ти се молим, че благи, ако има и други, които са депресирани, които са по страх, които са отклонили от пътят на правата, които се съмняват в своя живот, затова, че ти си Бог, който се грижи за тях и ги държиш в своята десница и ги съхраняваш и ги водиш. Може да премахне всичко това, да дадеш тази свобода на радост, тази благодат в сърцата, което да пролива от радост, че ти си този, който ни родиш, ръководиш и наставляваш ни. Водиш ни в пъти за слава на името си. Може да се боче благи за нуждите на твоите свети. Ние сме застанали такива, каквито сме. Ти знаеш всичко в нашия живот. Имаме много неща увредени чрез самите наш живот, който ние сме водили, но много неща, които са резултат от нашето непослушание и много неща, които ти допускаш, за да можем да поправим нашия живот. Отче благи, моля би се да минеш от сърце на сърце, от глава на глава и да действаш в нашето. Да благословиш и людите, които страдат от мигрена, люди, които страдат от главоболие. Да благословиш людите, които страдат от сърце. Да благословиш тези, които сме увредени и имаме кръвно налягане. Отче благи, изцели гърлата ни, изцели очите ни, изцели ушите ни. Мини, пробери всичко това, което е увредено от главата до краката. Както казва твой пророк, няма здраво място. И това е наистина в нашите тела, защото ние сме в тази долина на смъртната сянка. И често пъти изпадаме в страх от положението, в което се намираме. Дали си ти този, който ни водиш в живота, или ние сме се отклонили. Често пъти ни не прибъдвайте в Твоето слово, в Твоята истина. Почваме да мислим неща, които не са истина, но Сатана използва да ни тормози и да уврежда нашите души и да събаря нашата вяра. И затова ни ти се молим да действаш върху всеки един от нас, да почувстваме в сърцата си нежния полъх на Твоята бача на любов, на Твоята благост, на Твоята милост. Докуси се до всеки един от нас, да усетим силата, която идва от ръцете на Господ Исус Христос, кръвта, която бе пролена на Голгофския кръст за греховете ни. И тази кръв да очисти сърцата ни, да изцели телата ни, за да се прославиш ти, Господи Исусе. Благослови
всеки един от нас, според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, за прослава на Твоето име. Благослови домовете на Чаплага. Моля ти се да благословиш тези дом, тези от нашите домове, които още не са предани сърцето си на Тебе. Да бъде Твоята мъдрост в нашия живот, да бъде едно свидетелство, че ние сме излезли от тинята на грехът, че Ти си ни въвела в Твоето царство на светлина, на радост, на мир, че ние сме освободени от действията на този свят, че ние сме свободни в Твоята благодат и в Твоята любов. И този наш живот да бъде едно свидетелство, че Ти си готов да приеме всеки един човек, какъвто да е той. Стига да даде в името на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос. И ние желаем, Отче благи, чрез нашия живот, чрез нашата обхода, чрез нашето говорене, да представим привеката властта, спасението и благодата, която идва от Господ Исус Христос, защото Ти за това си го изпратил в този свят. Не да съди светът, а да спаси светът. И ние Ти се молим да спасиш всеки един от нас, да спасиш домовете ни, да спасиш родовете ни и ние ги поставяме всички пред Твоя благодатен престол, суверенността, че Ти ще дадеш повече от това, което искаме, защото Ти си благословен към нуждите на светите си. Ти се грижиш за светите си, съхраняваш ни, пазиш ни, водиш ни в пътя си за прослава на Твоята. И сега се оставяме всичко в Твоите ръце, Отче благи. И молим в името на Твоя възлюбен Син, който ни е нужда, когато сме събрани заедно, като всички Твои синове и дъщери, да се обръщаме към Теб и да Те казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святя името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвежда изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и да види Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е само, който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе от небесата, и си се въплатил от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и е разна за нас при Понтия Пилата и страда и е погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И да думаш Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Мумуто се поланяме и озлабиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение, за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Нека да се помолим за време. Отче Святи и Праведни, благодарим, че можем да се садим тъсно нещо пред Твоя благодатен престол. Нито не твърза за един Син. Ни се застъпваме за тези дни, че тези грехи представляват техните. Те са обредени, ние не знаем,
но пред тебе е всичко, но не знаем от Твоето Слово, че няма правен човек на земя, който да живява и да не се греши. Но не знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос не само понесе нашите грехове, но Господ Христос, но и понесе нашите рани, като казваш Словото. И сега се молим Отче, да изпратиш Твоето Слово на Христос и да бъде съвършено изстрелено. Защото ти казваш, че си само и изпращаш Словото и то ги изсиляваш. И затова ти се молим сега да изпратиш Твоето Слово и тези люди да бъдат съвършено изстрелени. Бог е добър и болесни, като ще си молите да се изстрелява. Заповядаме в името на Господ Исус Христос, напускайте те, напускайте Господа, напускайте Тегите Бога. Това е всичко на Господ Исус Христос, вие нямате никога ли тук, крънка Бога, отивите на която Бог опрегла вас. Не се връщате никога, не обрежете никакво друго. В името на Отца и Сина и Святи Бог, съвършен Бог. Има ли нещо да казваме? Когато се молеше за всеки един от нас за здраве, изцели това, изцели това, просто ли беше благодарна? Друг. Когато се молеше за очистване, виждаме една жена с забрадка, престилка, мете с една метла, дълга дръжка. Значи ние трябва да се чистим. Сигурно очиства мърсотията, не знам. Еми така. И за дрехите, когато се моли, виждаме един мъж, който стои с гръб и чете дълъг списък. Това е списъка на болните. Всичко е пред Бога. Той го знае. Така, нека да благодарим на Бога. Отче Благи, и ти благодарим за Твоята благост, за Твоята милост, за Твоята благодат. Благодарим Ти за Господ Исус Христос, който е умрян на Голготския кръст за всеки един от нас. И ти се молим, Отче Благи, да внедряваш тази вера дълбоко в сърцата и душите ни, да укрепяваш, да растем в благодат истина за слава на Твоето. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и с Христовата църква по целия свят. Амин. Благодарим Ви. Oh.